рисковите фактори по принцип са мъжкият пол. Мъжете 2 до 3 пъти боледуват по-често от сърдечно-съдови заболявания спрямо жените. Артериалната хипертония, дислипидемията, захарния диабет, фамилната обремененост, цигарите. Всичко това са фактори, някои от тях зависят от нас, някои от тях не зависят. Никой не може да промени гена, който носи за развитие на сърдечно-съдово заболяване. Не може да промени пола и възрастта си. Но от друга страна, артериалната хипертония, захарния диабет, дислипидемията и движението са неща, които зависят от нас. А като казваме подмладяване, за каква възраст става въпрос? Под 45 години има пациенти, които дори на 28 години имат остър миокарден инфаркт. На 28 години може ли да са се натрупали толкова негативни фактори за организма, че сърцето да не може да издържи и човек да получи миокарден инфаркт? В повечето случаи при тези пациенти се наблюдават генетични промени, които, както вече споменахме, влияят върху кръвосъсирването, т.е. те повишават риска от образуването на тромбози. Това е от една страна. Фамилната обремененост също носи своя потенциал за развитие на сърдечно-съдово заболяване в тази ранна възраст. Има млади хора, които злоупотребяват с наркотици и по този механизъм също може да се доведе до спазъм и до миокарден инфаркт. Разумът обикновено няма място, когато човек е истински влюбен. Дали е от пръв поглед или с течение на времето, няма абсолютно никакво значение. Тогава сме водени от някаква експлозия от чувства и емоции, а всички те минават през сърцето. Там ума няма много място. С какво ви е специална тази книга? Ами специална ми е с това, че съдържа най-доброто, че всичко е преминало през сърцето ми, то е вътре и хората могат да се докоснат до него. Когато пишете, аз много пъти съм си задавала този въпрос, винаги ли посвещавате творбите си на някого, на някой конкретен човек? Не. Няма как, нали? Не. Даже тук е момента да кажа, че не всичко е автобиографично, даже повечето неща не са, защото поезията се води от вдъхновението. Ти не си казваш, чакай сега да седна да напиша едно стихотворение за любовта. То просто ти да по някой път се хваща за една конкретна дума или пък за някакво изречение, което случайно чуваш вървейки по улицата или пък гледайки телевизия. Да, много често ми се е случвало да кажем впечатлен от някой филм, реплика, която много така ме впечатлила, да я въплати в стихотворение. Сега раздаваме 15 вида храни, които са над 5500 тона храна в цялата страна, на близо 320 000 правоимащи, които ще получат най-необходимите продукти за есента и за зимата за техните домакинства. Добрият модел от Европа, и както в Швейцария го наричат, това се прилага от асоциация Шпитекс, което означава шпитал, екстерне, болница, изнесена навън, ние се прилагаме точно този механизъм, да не се налагат хората с хронични заболявания и трайни увреждания да влизат в болници или в друг тип институции, а да си останат в своите домове и там да получават необходимата им грижа, квалифицирана, качествена от съответния персонал, който специално за това е обучен. Това, което най-много им липсва, е контакта, живия контакт. Когато отидат при нашите възрастни хора, нашите служители, те почват да стават като част от тяхното семейство. Те ги възприемат като техни деца. И в един момент точно това повишава тонуса на един човек. Кара го да се чувства полезен, значим, след като идват, обръщат му внимание, грижат се за него. Няма да забравя, беше в Благоевград една възрастна мъничка женичка, една шивачка, която години много като шивачка работи. Каза, какво добро съм направила, че заслужих тази грижа. Такава душа светла, нали? Просто няма как да не те докосне. Същото и тук, ето тук на Корица дядо Дочо, той е хлебаря, бил на Криводол. Всеки сутрин е ставал рано, в 4 часа е правил хляб. Ами нашите хора започнаха те да се грижат за него. И вкараха цвят в живота му. Създараха му възможност да, макар и с инвалидната количка, да го изкарат навън. Да се разходи из градината на къщата си. Нали? Тоест, това са тези малки неща, които правят живота на хората много-много различен и му помагат да знае, че
Когато е правил нещо добро за другите, сега това добро се връща към него, защото и народа го е казал. Направи добро, пък го хвърли зад гърба си. По-стресирани ви се струват хората, които сега са си вкъщи и работят от вкъщи, въпреки че имат спокойствието и уюта на дома, или онези, които продължават да ходят в офис, които, например, стоят в задръствания сутрин, стигат до офиса, там са в постоянни работни срещи. Как ви изглежда? Но пък имат социалния контакт. Да, социалният контакт е много важен. Това е един от плюсовете на нашите курсове, че искаме хората да имат някаква връзка. Дори онлайн се получава една много хубава общност. Как да кажа, според мен дали човек е хоум офис или на работа, до голяма степен зависи от неговата нагласа към живота. Ако човек е позитивно настроен, оптимистичен, независимо дали е в хоум офис или на работното място, той ще намери начин да се чувства добре. Вече за продуктивността не мога да кажа къде има изследвания, но факт е, че когато човек не пътува, има някакво предимство, печели повече време, вкъщи пък е малко по-разсеян с други неща. Но това, което исках да кажа е, че нашето щастие зависи много от нивото на нашата енергия. Когато човек е зареден с енергия, когато се е наспал, когато си е починал, той се чувства добре от само себе си. Позитивни мисли му идват в ума. А когато човек е изморен, изтощен, под стрес, тогава се получават всички отрицателни емоции и мисли. Дишането се оказва най-ефективното средство за успокояване на ума. Докато физическите упражнения от йога, те са малко на по-повърхностно ниво, те помагат. Но забелязал ли си, когато човек има някаква емоция, тя променя дишането му. Когато се ядосаме... Разбира се, да. По същият начин, чрез дишането ние можем да повлияем на емоциите. Тази обратна връзка използваме. Вие провеждате и курс «Изкуството на тишината». Да. Какво съдържа този курс? Как да успеем да се усамотим въпреки динамиката на големия град, в който живеем? Това е супер въпрос. «Изкуството на тишината» е второто ниво на изкуството да живееш, след дишането и медитацията. Това е един целодневен курс в рамките на 4 дни, в който ние си почиваме истински. Вярно, в този курс има един така около 2 дни и половина не се говори. Хора участват в пълна тишина със себе си, просто наблюдават как се чувстват. Всичко е осигурено, храната, програмата, те няма нужда да говорят. Колко време не говорят? 2 дни и малко. Изобщо не говорят? Без да говорят, само навлизат така в себе си, но правят много медитация, така че то не е нещо ти е скучно. И човек започва да наблюдава всички тези емоции и мисли, които имаме. Не сме ги осъзнавали, но започва да ги наблюдава как се случват от само себе си. И през това наблюдение той осъзнава, че реално може да има контрол над тях, ако е по-осъзнат, наблюдавайки къде се усеща емоцията, в коя част на тялото, ние можем да трансформираме отрицателните емоции в положителни. Причините да има пристрастяване, всъщност когато казваме зависимост, се подвеждаме, защото ако смятаме, че зависимостта е проблем, тогава би трябвало да мислиме, че независимостта е решението. Но ние не може да бъдем независими. Ние сме взаимозависими от себе си, от обстоятелствата, от света и трябва да се научим да живеем в тези взаимоотношения, взаимовръзки. Когато говорим за зависимост към субстанции, включително алкохол, правилно да казваме или пристрастяване, което е преминаването на границата, или патологична зависимост, т.е. болестна зависимост. Тези зависимости възникват на първо място, защото всички тези субстанции свободно ги има. Алкохола най-често на ъгъл отсреща, наркотиците на едно телефонно обаждане и незначителна сума, на ъгъла на училището в пошалнята и така нататък. Има ги на първо място. Второ, че културалността ни е допуснала те да са широко разпространени. Трето, че общественото и институционалното мислене е допуснало да привикне към вредните им последствия и да приеме, че много трудно ще ги пребори и да се предаде също това. Нашето общество се е предало и, за съжаление, са останали броящи се на пръсти, екипи, специалисти, институции, лечебни заведения, които работят активно по тия толкова сложни теми.
Има ги, защото субстанциите, които предизвикат пристрастяване, са пристрастяващи. А преди да стигне човек до пристрастяването, са съблазняващи. Те активират удоволствието, създават настроение, правят човек да се освободи от грижите, проблемите, активират емоциите и ни създават чувството за благосъстояние, за успех, за недосегаемост. След това всичко си взимат обратно. Да поговорим за наркотиците и за алкохола и в тинейджерска възраст, в ранните години. Тези зависимости могат ли да бъдат предизвикани заради семейството или в семейството, или по-скоро приятелите, заобикалящите ни съучениците имат по-голямо влияние върху подрастващите? Проблемът винаги е комплексен. Комплексният проблем винаги е сложен. Той няма прост отговор, няма просто решение. Но обичайно, естествено, ролята на семейството е определяща, защото формирането на един млад човек като характер, като светоглед, като ценности, като стил, начин на мислене, на развитие и себеизява, естествено, в ранните години е изцяло отговорност на родителите и на семейството. Обаче, в съвременния свят родителите и семейството все повече работят за бизнеса, за финансови просперитет, за себедоказването в динамиката на нашия интерактивен свят и смятат, че училището, държавата и това, че децата им са добре възпитани и умни, е достатъчно. Не е достатъчно. Стреса, за съжаление, е неизбежен. Който е трудно, да. Няма как да бъде изключен. Но нека се опитваме да си набавим достатъчно сън, когато възможно просто да лягаме по-рано, ако имаме тази възможност. Може би предварително да се настройваме за релакс, като изключваме електронните средства, с които работим, компютър, телефон, телевизор, ако е възможно. И като цяло, пак казвам, няма формула за здравословен начин на живот, особено в днешно време. Аз, когато стартирах да правя тренировки в залата, започнаха да идват дами, най-вече майки. И това, което им казвах, заповядайте с децата, ако нямате възможност, т.е. ако това е бариерата, няма на кой да оставите детето, нека дойде. Нека дойде, нека да поскача, ние тренираме на една динамична, хубава, интересна музика, ако иска може да се включи. Когато са по-малки дечицата, знаете, те са като гъба, те попиват. Т.е. за тях е много важно да имат едно огледало. А какво по-хубаво това да видят нещо позитивно и нали, да изградят и те по някакъв начин такъв навик. А това, което ми направи впечатление, когато реших да стартирам да правя тези тренировки, при самото маркетиране аз очаквах да има доста голям интерес от подрастващи, от тинейджери на 17, 18, 19 годишна възраст, тъй като точно в този период, пак казвам, мотив голям е солтата. Този период младите подрастващи искат да изглеждат много добре, особено там покрай бала си и не само покрай бала. И бях сигурна, че ще има голям интерес. Обаче ми направи впечатление, че всъщност няма интерес от тази възрастова група, а напротив, идват деца, освен мъничките дечица, които идват с майките, защото просто няма на кой да ги оставят, идват деца, които са между 9, 10, 11, 12 годишна възраст, които идват съвсем осъзнато да тренират,